Здравейте, приятели, аз съм Мистър Джакпот. Днеска искам да се дигна малко адреналина с Рали Дърт. Ще играем тройката, защото събота и неделя ще има състезание в Бургас. Рали на затворен маршрут. Тая година шампионата почва от Бургас. И съм много, много хайпнат да ходя да ги гледам как се състезават. Ще снимам влогче, имам акредитация да ходя на пистата, да ходя в боксовите, да се качвам в колите, най-вероятно да се снимаме. Ще е мега яко. И затова днеска реших да поиграем малко Дърт 3, понеже е играта, и тая игра не съм играл с този вулан. Признавам си, вулан е съвсем малко шумен, съжалявам за което, но просто искам да въртна две сингъл състезания. Е така, да видим колко съм опитен. Първата писта я играх един път, няма да ви кажам на кое място завърших, но втората ще изберем изцяло заедно, така че там няма да съм подготвен. Сложил съм сръчната спирачка, между другото, ефка на този лос, и като го натисна в завоите, направо дрифтира супер яко. Без да губим повече време, направо давам кантине и ще потегляме. За съжаление, по-лесно ми е да играя с вътрешната камера, която е тази. Защото така е тая камера. Защото така долу-горе имам някакво усещане къде е колата. Това, разбира се, е цяло сингъл състезание, борба за време. В смисъл, караме на часовник. И писата, както казах, и карах един път. Сега ще видим дали тежко ще умрем в някое дърво. Ако въобще успеем да завършим състезанието. Направил съм си вулана да завия на 360 градуса, за да не е нужно да въртя 900 като тираджия и да мажа, защото все пак това е състезание и в принцип рали колите. Мисля, че толкова им се върти вулана, супер нежен, супер фин. Вижте как завоите опъвам леко ръчната и направо е супер яко. Първо време за сега, но ти първа започва трудното от пистата. Ето как видите, този завой го взех малко, доста по-трудно и по-косо. Много ма кипи да дърпам ръчната спирачка в завоите, обаче много заоравам с самата кола, което не е много хубаво. Вижте какво става сега, така лекичко оправяме с ръчната спирачка и мръсна газ в завоя. Съжалявам, ако наистина малко който шуми вулана, но това ви казвам, той е стар модел и такива са възможностите. Когато си вземем новия вулан, там нещата вече са съвсем други. Има и седентел, тук нямам седентел, за жалост. Аре бе, как такова? Как те завъртях? Тук ще изгубим доста ценно време. Надявам се да имам повече аванс. 5 секунди заминаха със сигурност от аванса ми. Я да излеем малко вънка за разнообразие. Но така, не мога да преценя много колата. Как я, ама по-ми е лесно да карам с камерата от капака. Но пък за вас е по-интересно да гледате самата кола. Не, хич не. Хич. Изобщо не можах да взема тук хубаво завойте. Затова де факто се пуска моята любима камера, която е. Не съм играл много играта, така че особено с вулан. С клавиатура съм е играл много, в смисъл по-старите ралита. Но точно това не съм го играл толкова, но има около 4 часа на играта. Но те са почти сходни, така че няма проблеми. Едно време се сцепвах на Колин Макри, имаше една игра. Направо се сцепвах да играя като дете. Беше ми любимата игра. Винаги съм имал афинитет към ралитата и към мощните коли, особено ралитата, както казах. Тук тежко влязахме. При къщата. Не е добре това. Не знам на кое място съм, но не е хубаво. Когато играя самичък без да снимам, ето на трето място изгубехме доста време за двете ни преобръщания. Когато играя без да снимам е много по-лесно, защото там съм винаги концентриран в самото каране, а докато когато снимам се налага и да коментирам и хич не е хубаво. Мале, дарихме се странично и мисля, че доста ще загубим. Вече няма да сме на трето място. Колата е вече леко мръсна, бих казал. Трябва да давам 10 лет за автомивка. Някакви чаркови тук по пътя имаш. Не са от мене. Леко с перачката. Яс! Капака някой се остава, видяхте ли? Аз ви казах, че това са чаркови от коли. Това ми е любимата част със съзнанието. Защото тук много хубаво мога да се дърпат ръчна, за жалост, обаче не мога да вляя в хубаво завоите. Ако карам така отвътре, добре ли е? Така много не мога да видя на кое място завършвам. Сега ще ви втори сме, пак добро време записахме, общо взето доста добре време. Ако ва кефи клипа, разбира се, праскайте лайка, сърчета за Мистър Джакпот в коментарите винаги. Аз ви обещавам, че се заснема супер як влог от самото рали в Бургас. Така, сега ще направим някаква друго рали, което не съм го карал. Какво да изберем? Монте Карло. Тук има някакви писти. Изобщо не ги знам. Айде, избираме Монте Карло.
Избираме Монте Карло, този път ще караме с друга кола. Значи пак карахме с това Subaru. Може да караме Mitsubishi, може да караме... Това не го знам какво е. Ford Fiesta, Ford Escort, старото не. Ще караме Mitsubishi Lancer Evo 10. Направо ми се да смъкнем. Да видим на непозната писта какво време ще запиша. Ще карам пак от капака на колата, защото така наистина мога да се съсредоточа върху пистата. Ето го нашето Mitsubishi. Сега ще му дадем мръсна гащица в Монте Карло. Това мисля, че е асфалт или гравел, не съм много сигурен. За какво става на въпрос, но... О, да, асфалт е. Точно такова търсих. С много завои. Асфалт долу горе да понадобява Бургас, ама Бургас ще е на затворена писта. Лансера направо кърти. Нищо няма да нагласяме. Колегата с Субарто е пред мене. Ей, сега ще го издем с парцалите, деца вика. С парцалките ще ги издем. Айде. О, ляв вулан. Абсурд. На капака на колата казах. Айде, потегляме напълно непозната писта за мене. Ще се случвам само в моя навигатор и в завоите. Тук ако се шия, направо всичко ще свърши. Деца вика. Не знам колко трасета ще изкараме днеска, може би 3 за късмет. Леко ръчната, може да видите как е опъвам тук в... на камерата. Как е галя само самата ръчна. Но е яко това копче, смисъл на този волан точно така. Все едно наистина... Остъргахме боята на Евото. Много е яко да се дърпа ръчна на асфалт, защото видите ли как скърцат гумите отзади направо. Кърти мивки. Не знам на кое мях съм, още не съм стигнал. Мисля, че съм вече трети. Изоставам доста. Изоставам доста или просто настигнах първия. Ха-ха! Колегата настигнах, мисля, ще им кой сме. Първи сме, имаме аванс от една секунда пред мене. На асфалт съм много добър. Да не кажам голяма дума, обаче този дали ще ме пусне сега да мина. Или ще ме затапи. Айде, бягай. Бягай от тук, бавен. Лансера много повече макефи от Субарто. Не знам, на външен вид е направо бомба, стична Лансера и на асфалта лепи. Не знам на каква трудност играя, сигурно не е на най-високата, нещо на мидиум ми се върти в главата. Не знам, не съм го настроил. После ще видим, като приключим тая гонка. Има още доста. Бе, това е много яка писта. Направо е супер яката писта. И тук е перфектно шофиране от моя страна. Вижте с гумите за асфалт, когато влязах в тунела, там не беше асфалт и направо почна да поднасям. Не. Бързо. Много макефи да карам на асфалт. Много. Айде, финишно. Дай първи. Дали съм първи? Пак втори, бе, братче. Защо се завъртях точно на тъпия завой? Искам да изкарам още една писта от Монако. Но ще пробваме и друга кола, да видим с нея как ще се справим. Много яка игричка. Не знам дали е много шумен вулана, но просто... Я да видим сега. Монте Карло. Коя караха се и тая ще караме? 2000S Pro. Дъръбъра 100 чадъра от 80-те, 90-те, Райд. Уоу, я да караме опън направо. Да видим, мисля, че е мъгливо. А, това какво е? Това тая кола каква е? Форд. Форда къде да караме? Или 340. Е, това какво е? Това е Мини Купър ли? Колин Макри, не знам. На него е кръстена, сега ще видим. Кастро, Мастро. Али, Колин Макри, оригиналната кола на Колин Макри. Лека му, пръс, деца вика. Я да разгледаме тая. Мисля, че Мини Купър ли, не е ли? Нямам си на идея, пичу. Ако знаете долу в коментарите, може да ми кажете каква марка е тая кола. What? Това имам чувство, че... Форд Ка ли? Не е Форд Ка, ами... Не знам, но нямам си на идея наистина. Я да я разгледам вътре, пак е отясно. Волана. Газ! Сега ще има тая писта, как ще се представим. До тук две втори места. Но тук не е асфалт, май или тук е лед. Лед с асфалт по-скоро. Струва ми се една идея по-бавна тая количка малко. Ако бях с лансера тук направо, щяхме да лепим по асфалта. Надявам се играта да ви изкефи, ако ви изкефи, мога да почнем кариера. Но не знам, вие ще прецените с лайковите. Съберем достатъчен брой лайкове, ще я гледаме. Не, когато има само рали в Бургас. Е, как се завъртях, бе? Първи съм, обаче този завой взех много копче.
Управлението е коренно различно на тая кола, много позната. Докато Митсубишито се усещаш мега стегната кола. Мега стегната кола. Ръчна спирачка за воя. После ще изкараме едно рали с изглед отвътре. Това ще го изкарам с на капака камерата. Излизаме на чакъл, ще издем сега. Или на асфалт, не знам какво казва това търмък. Спирачки и ръчна лихичко. Бавно изкорява, не е като Митсубишито да се изстрелва направо в завоите. Може да изкараме още едно състезание с Митсубишито. Тук подраних със ръчната спирачка и спрях прекалено късно, но няма проблеми. Още сме, не знам. Сега ще видим на контролата. Остава ни още една контрола при финиширане. Мали сега за мистър Джакпот! Ще разбили в мартинимата. Не, тук се завъртях тежко. Първи съм, но само на 200 секунди зад мене е номер 2 и ако направя една грешка тук, всичко ще отиде по дяволите. Уоу, някой се е оставил частите от колите по пътя, хора. Някой се е оставил частите от колите по пътя. Моите караше ми са такова, че най-любимата карта май. Много обичам да карам на асфалт направо. Усещането да карате рали на асфалт е много яко. Айде финала. Дали сме първи? Yes, baby. Първото ни първо място, деца вика. Първото ни първо място. Сега ще изкараме едно състезание. Когато ще карам отвътре, пак ще караме Монте Карло, защото много ма кефи, но този път ще караме с Форда. И ще карам отвътре изцяло като рали състезател. Не знам това карах ли го. Всъщност не съм много сигурен. Карах ли го, не го ли карах? Окей, избираме го след тая. Искам просто да карам Монте Карло, ще карам с Форда. Форда е супер як. Супер мощен и ще му скъсаме касета от газ. Айде, бейби, айде, Monster Energy Hunter. Фирели, мирели, Монте Карло, бейби, давай газ. О, ще караме вечер, о май гад. Сега ще видим как ще караме с фарове. И този път, както казах, ще караме изцяло отвътре. Все едно наистина сме рали състезател. Нямаме каската, нямаме ги и ръкавиците. От! Мале, нищо не виждам. Газ, беби! Мале, аз наистина не виждам пътя пред мен. Той е Форд, колко е пиклив. Майко! Аз едно карам на сняка, заветрям. Айде, още грешка в първия завой. Грешка в първия завой, няма проблеми. Продължаваме напред. Педала на гъста е заварен отново до дупка. От време на време само го пускам този път, ще гледам да не ползвам много спирачка, а просто да отпускам гъста преди завоите. Ако искате, мога да направя едно предизвикателство. Следващия епизод на тази игра да карам с ръчни скорости отвътре. Мисля, че е доста яко. Нека ръчна спирачка трябваше да използвам в този завой. Какви чистачки пуснах, бе, брат. Тая писта е доста с завои. Тук няма една права лица, ви кош, в началото. И е вечер. И е турбо яко. Ръчна спирачка, не излизай, не излизай, брачко, не излизай. Газ. Отново настигам колегата пред мене. Имам ли безбитка? Даже имаме безбитка, мога да поздравявам публиката. Ооо, тежък сблъсък. Ама съжалявам, пич. Трябваш да ме пуснеш, защото ти си по-бавен от мене. То зад мене бръмчи, бучи. Ама нищо не мога да направим. То завой го взех доста добре. С леко ръчна спирачка, без газ. И после на излизане мръс на газ. Този е също доста широк. Не! Чакате да не ме настигне, няма го никакъв. Не знам на коя позиция съм, но мисля, че няма да съм първи, защото карам доста бавно. Разцепих се. Окей съм. Не се притесняй. Окей съм, обаче колата сигурно се чупи вече. Не, тук пак ще изтървах завоя. Доста трудно се кара отвътре, защото видимостта наистина на пътя е супер малка. Мога да ми измислите най-различни предизвикателства, с различни камери, с различни настройки на колата, ръчни скорости, автоматични скорости. Вие може да ги избирате долу в коментарите, ще направим още един епизод със сигурност. Ако ви е скеф и разбира се. Аз втори съм, след това обръщане още съм втори, значи доста преди нас съм имал, която току-що мисля, че загубих. Защото се завъртях леко. И битка ми тук на публиката.
дошла да ме гледа в този тъмен час. А защо дръпна хръчната толкова, толкова прибързано, не знам. Ау! Много е тясно тук! Мега тясно е! Излязах, знаях се, че изляза от пътя. Не! Оле, припаднах. Няма да ме питаш дали съм добре, пич. Тежко припаднах, но публиката се повижда да ме изкара отново на пътя. Лансъра за сега. Топов топ кола за рали. Форда също е хубав, малко е пиклив. Субарото също е пикливо. Но Лансъра е мега стабилен, направо се залепваше за асфалта. Доста добре взехме за войчетка. Професионално взехме и тая фиба. Направо супер. Поредица от фиби. Много обичам такива завои, те са ми любимите. Газ. Спряхме за жал, спряхме в средата на... Изгубихме си инерцията, която придобихме. Мале. Карам на ръба. Да... Ау! Вижте какво става, когато са цъзни задницата, като докосне нещо от пистата направо. Колко е тясен пътя и караме с 80-100 км. Поредица от уникални завои. Ау! Лошо. Не на байра, бе. Карай, брачето ми. Има ли някой зад мене? Няма никой. Е, тук вече изгубяхме първо място със сигурност. Сега се борим да останем в топ 3. И финиш. Дай да видим сега с скъти палци. Айде, мистър Джакпот, дай му. Пети, майко, какво разочарование. Аз бях мистър Джакпот. Надявам се, наистина, да ви хареса епизода на тая игричка. Праскайте лайка. Ще се видим съвсем скоро. Както ви казах, дигам адреналина, защото релито в Бургас ме очаква утре в тренировките в неделя. Истинското рели. С някой от вас мога да се видим там, но не обещавам. Чао, до нови срещи. Не забравяйте лайка на клипа.